Сега ще ви представя поредното ни излагане по маркетинг заедно с Йоана, Симона и Снеж. Отиваме сега на перема и влизаме в аудиторията. Здравейте! Сега ще ви представим за съответната тема по изкуствен интелект. Много се притеснявам. Оле, как ще говорим на това? Аз без това не съм Не се притеснява, Йоана. Аз ще говоря. Като имат въпроси, мен да Абе, Йоана, не се притеснявай, Снежи ти го каза. Ще питат Симона. Както винаги, трите застават величествено на подиума. Здравейте! Днес ще ви представим няколко ключови извода, до които достигнахме след направеното интервю с маркетолога. Интервюто беше под формата на анкета, която съдържаше 10 въпроса. Човека, към когото се обърнахме маркетолог, занимаваше със собствен бизнес. Госпожи и господа, не мога да ви разбера. Какво означава, че сте се обърнали внимание на маркетолог, занимаващ със собствен бизнес? Под какъв бизнес имате предвид? Какъв, госпожо? Става въпрос за композитор. Какъв е композитор, господа? Просто тук, как мислите тези ключови въпроси да съответстват с този бизнес? С какво се занимава? Какъв е този бизнес? Абе, Симона! За баща ти да говориш? Да, не казвай. Аз ще говоря. Мълчи си. Разсейвате се в залата, моля ви се, отговорете ми на въпроса. Как мислите, че тези въпроси съответстват за композитор? Как си постига... Как да беше въпроса? Да. Как търси своите... Как? Като ги пита, дали искат музика. И той на база това ги прави тази музика. По какъв начин се рекламира тази музика? Как тя може да бъде известна? Как ще го разберете, че прави тази музика? Като се свърза с интересите на хората и я прави по-качествена. Какво означава качествена и общодостъпна? Това означава, че когато даденият човек не бъде удовлетворен, то може да бъде пренаписано. Разбрах ви, вие нямате никаква хипотеза, нищо не сте направили. Моля, сядай. Симона, ние до сега се готвихме за изкуствения интелект. Ние откъде да знаем, че ще говорим за композитор? За композиция. Та беше ни казал, да бе, аз го казах по-рано, в моята глава.